Райчо, какво правиш, бе? Водата е много малко. Няма вода. А? Да проверя капанчето. Ако не е останало някъде на дъно. По-голяма риба хванаха, снимай. Аз сектира, той от тези часовници са ли тези гадните? Айде, тук вече. Чината с камера не. Там ли? Няма. А, няма. Те са много гадни, те седат хайвера на шарана. И не стават заедно. Иска дойде до върга, браче, тръгна да закача. Там е, бе, Рачо. Ади, мама иди. Не го отпускай изобщо. Там е. И чето се е хубаво, чак, не е лош. Не, те са от малко, явно. Няма значение, хубаво и малко са пържи. Как ще е, маничко? Няма ничко, е. Той с тази пръчка не го усещаш, бе, Рачо. Да, аз въобще не усещам. Ще друго си. Ама тото и другото не става. Ти не става, часовника не става. Айде сега. Сило, ареш, чистиш, няма чистиш. Тя дори не разбра. Силвия! Айде, да не се готвиш там пак. Те се мята като пържола мазан тига, не виж? Как се мята като шаран сухо, нали сте? Още две. Ама едното не става. Сиво, ще чистиш, няма да чистиш. Миме! Мирославче! От Бенидорм. От Бенидорм са дошли тука. От Бенидорм идва да ловат друг път, обаче... Леко, не виждаш къде стъпва. Часовника, бе, не стъпваш Дръпни се часовника. назаде, капанчето Как не виждам? стъпваш. Дай, Ленче. И че сте ми спомните, ама. Дайте, ще изтървеш, ще се уврежеш. Поряза ли са? Че няма така. Чакай да хвърля с другата, защото... Сила, внимай сега, не стъпва сега тук ти. Чакай. Макси, дръпни се, Чакай, защото почна да Антон стъпваш отгоре. ушамаря, Макси. Бенидорм са дошли тука. Вижиш какво става, събра кордата на...